Какво става тук, бе? Какво правите тук, момчета? Как влезнахте? Magic Миткото. Каза да падам в магазина. Щом ви е оставил, значи много голямо доверие ви имаме тук. Вие като се съберете една група хора, колко човека сте обикновено? 350 минус 348. Два. Защото видях, че вънка имате още други приятели. Може да играете, има игри, които са за 4 човека. Фу! Да, На PlayStation. абсолютно. С 4 джойстика. Имам два. Еми, айде вземете си още два. Дават 400 мана. Взимай го, взимай го. Добре, момчета, ми сега да ви препоръчам някаква игра, де да играете 4. Може ли да си взема Rare Magic Chest още? Виж сега, аз съм ти приготвил FIFA 23, дето може да играете 4. Ох, какво? Той си взе вече честа. Айде да видим сега тук какво ще се падне. Вътре има глобус. Окей. О, добро. Какво ще кажете, момчета? Струва ли се според вас? 30 лева. Заради играта, да.